Намираме се в самото тунелно съоръжение. Започнахме изграждането му в април месец 2023 година, като това са последните 500 метра от лота на магистралата, който имаме да изграждаме по договор от 2017 година. Поради възникнали свлачищни процеси, документирани в геозащита, се наложи временно да бъде прекратено строителството на магистралата, докато се намери правилното техническо решение, с което да бъдат преодоляни тези процеси и да се осигури безопасно преминаване и експлоатация на дясното платно на магистралата. Започнахме строителството в началото на април месец 2023 година и за времето до днес успяхме да изградим съоръжението, което виждате. Общата му дължина е 250 метра, като в основите на тунела, които ние не виждаме, са изпълнени 400 броя пилоти замонолитени в скала с дължина до 32 метра. Излети са 70 000 кубични метра бетон, вложено е желязо около 3500 тона и са изпълнени около 20 км анкери, които да укрепяват съоръжението с дължина до 34 метра всеки от тях. В тунела има изградени системи за пожароизвестяване, за осветление, аварийно осветление, което индикира и разстоянието до най-близките изходи в случай на евакуация. Има водещо осветление, което е монтирано в тротоарните блокове и е монтирана и светофарна уредба съгласно нормативните изисквания.